Разбрахме, че най-голямата TikTok икона все още няма мърч! Ние сме мърчалки, правим мърча на най-яките инфлуенсъри и тази жълтопаветна TikTok икона ще направим най-яките неща. Тагвайте го в коментар, за да види това видео. Започваме с тениска и кроп топче, ходи ги Raspberry, заедно с всяка шапка, за да ви пази от слънчевите английски лъчи, докато берете ягодки. Ето така се вижда на нашия приятел Наси Свеж. Продължаваме напред с оставете центъра на артистите за всички жълтопаветници, които слушат Daft Punk късно вечер. Мама ми е сложила яке върху истинско яке, точно както Наси Свеж би го желал. Ето тук го е облякал даже. И за всички Old Money, Rich Billionaires, полутениска, заедно с Vintage Cup, на която пише свеж, like Наси Свеж. И нека да не забравяме микс от най-епичните тиктоци на Наси Свеж в CD албум за истинските колекционери. Наси Свеж, ако искаш да че направим такъв мърш в реалност, свържи се с нас. А за другите, тагвайте го в коментарите, за да види това. Мърч аут!